Pošto sad možda bio... Ама не знаме дали ќе ме Това не мора, това да те прошу. не живеат. Що, малше, Дечко, добър си, да не ти е тежко. Hai dovete da to. Kaj imaš da bilo? Кажи, да, къде това бъдство да не, че отидам да мислям, че отидам на дия, да ви е дал ската и колко искаш. Искам да работя доле, десна да трябва да продължи само на озивка.